Дядко, не може да го захапе. Не може да ми захапа крака и главата, разбираш ли? Вика. Анди, какво мамо? Леле, това го... Голямото коляно на мама. Вика. От какво станаха? Анди. Какво? Не така. Смешнико. Ядосва ли си? Ядосва си. Може да ти го сложа по-удобно ли? Да ти го хване сега. Толкова ли е това? Я голям това да се взема, мамо. Ще отговаря на габаритка. Бая голям това бутче за теб. Абе, според мен са му служили големи кружки. И не мога да светят фаровете. Отказа ли? Никога не се откаже. Какво стига? Ай, стига толкова бутче. Обигавай си ми бутче. И мене му вига. Ей, дай се видим моето бутче. Мамо. Друго бутче. Бати. Мамо, дай го сам те. Мамо. Как да си го дам, като той... Опа! Може дай го насам. Да ми даде бутче. Още на думи за допръдне. Гледай, моето бутче. На думи за допръдне. Мамо, и моето бутче го иска. Пак ли така ще прави? Какво ще е? Мъчи се да пръдне. И сега с главицата ли се бори? Не ти се ти страшно. На сърцето му е страшно. Анди. Айде де, викай де. Бус, Николаш, бус.